Звънецът отдавна вече отбелязал началото на часа, а учениците все още се суетят и настройват за работа. Ние стоим мълчаливо с вдигната ръка. Жест, който целим да грабнем вниманието им и да сигнализираме, че е време ученето да започне. Лека по лека учениците ни забелязват и след още 3-4 минути приказките заглъхват. Учениците са готови, но от часа вече са отлетяли повече от 10 минути. Ако това ви звучи като предизвикателство, което сте срещали, останете с мен в това видео, в което ще потърсим отговор на въпроса за милиони. Как да грабнем вниманието на учениците още от първите моменти в часа. Първите минути на урока са като първите секунди от ново запознанство. Те оформят трайно впечатлението и отношението на учениците за следващите 30-40 минути. Ако началото е скучно или хаотично, учениците лесно губят интерес. Обратно, ангажиращо и динамично начало създава положително настроение и настройва всички за активно участие през целия час. Затова искам да ви споделя 3 дейности, които ще ви гарантират приковани от внимание погледи още с влизането през вратата на класната стая. Изненадващ въпрос или факт? Мозъкът обожава изненадите и тръпката от очакването на отговор. Затова започнете часа с провокативен въпрос или факт, който да разбуди любопитството на учениците. Например, кое животно има най-голямото сърце в света и защо? Или знаете ли, че съществуват цветове, които не можем да видим с човешкото око? Или кой е нарисувал тази картина и какво общо има с днешния урок за Втората световна война? Такива въпроси и факти стимулират интереса и настройват учениците за предстоящата тема на урока. Мозъчна атака под формата на игра или състезание. Поставете предизвикателство на учениците да намерят възможно най-много примери или решения на зададена тема в рамките на определено време. Това подтиква към сътрудничество и споделяне на идеи в група, като едновременно с това въвежда урока и с динамична и вълнуваща активност. Например, в част по технологии и предприемачество, предизвикайте учениците с въпроса колко различни приложения може да има един кламер. Това стимулира тяхното креативно мислене и им позволява да изследват иновативни начини за употреба на обикновени предмети. 5 минутка. Задача за проверка на предходно знание. Тази техника изисква от учениците да избират и организират информация в диаграма, графика или друг подобен формат, като използват техните предишни знания. Например, може да предложите учениците да подредят исторически събития в линия на времето, да резюмират история, да обяснят концепция на някой друг, използвайки ключови термини, или да създадат структурирана мисловна карта с няколко ключови категории. Задачата трябва да бъде достатъчно кратка. И задължително след това трябва да проверите дали всички са я изпълнили правилно. Защото мотивацията на учениците до голяма степен идва от знанието, че ще бъде проверена. Най-важното е да запомним, че добрата 5 минутка е такава задача, която не може да се изпълни без да се мисли и която изисква приложението на разнообразни предходни знания. Независимо каква дейност изберете за начало на урока, тя трябва да отговаря на 3 основни критерия. Да бъде кратка и динамична. Идеалната продължителност е някъде няколко минути, което е достатъчно за да ангажирате учениците, но не прекалено дълго, че да разсее вниманието от основната цел на урока. 2. Трябва да включва всички ученици. Стартиращите дейности трябва да бъдат интересни и достъпни за всеки, като стимулира учениците да участват активно. Целта е да създадете обстановка, в която всеки ученик се чувства включен и мотивиран да участва. И 3. Трябва да е пряко свързана с темата на урока. Това помага за по-лесното осмисляне и свързване на новата информация с вече натрупани предходни знания, а и задържа фокуса върху учебния материал и процеса на учене. Началото на учебния час е нашата златна възможност да зададем темпото и тона за целия последващ учебен процес. С правилните стратегии това може да е първата стъпка към успешен и ангажиращ урок. Споделете в коментарите под видеото как стартирате вашите часове и какви резултати забелязвате. И не забравяйте да ни последвате за още полезни съвети и стратегии за успешно преподаване и активно учене.